Добре, всички, които ме гледате, пак съм аз, Мастър АБГ. Това е четвъртия епизод на Minecraft Review. И както ви казах, ще потърся остров и намерих. То само забелязах, че бях тръгнал към този, който беше за обрат. О, нормална гора е бала. Какво? О! Счупи се. Сега ще стане по-тъмно. Това е. Това е нещо много. Това е хапи на тази. Това е лекто на компромис. Това готина къщичка. Да, да ще да направя за един епизод. Но ще я направя. Дай някой епизод. Сигурно. 5 или 6. На четвърт вечер.
час. Сега торчове. Торчове, торчове. Ще паузирам, докато не свърши дървото. Така, върнах се и си довърших покрива. Така, тук имам двете бетенца и сега ще повисна ранята. Аз ще направя разноцветка. Ще направя едно лего. Не ми зарежда чинковата гадност. Ама ще се най-добре, защото виждам слънцето. Ще изтърпи да лага. Сега е момента да ви напомня отново да се абонирате. И така много. Така, къде има слънце? Знаете, ако си теглите бухов както тези, никога не го прилагайте на Майнкрафт, че няма да можете да летите на гълна и да плувате. Или епизод ще ви покажа. Добре хора, това бях аз Мастер Азеги, абонирайте се, лякайте.